Еню бабуля, то ми кликало, на е орало, Еню, Еню бабуля. На е орало, черни ухари, Еню бабуля. Та е пръскало пилките черни. Сега ще ги посрещна да ги питам откъде са. И виждам, че носят много билки. Откъде ли са ги брали? Нати раки туй цвете, нати раки туй цвете, да си спомня за мене, да си спомня за мене. Аз сега да ви попитам откъде сте и къде си брахте билките? Ние сме от град Шивачево, област Сливен. Ние сме от пенсионерски клуб Народни будители и почитаме старите традиции. Затова решихме да се включим във вашия празник. Сутринта рано бяхме на един баир над Шивачево, тъй като Шивачево е в полите на Стара планина. Кашка я се казва. Набрахме билки, набрахме и от градините. Така и зато и дойдохме тук да ви ги донесем. Набрали сме най-различни билки, ще ви разкажа за тях малко по-нататък. Откупване на билките и тревите от самодивите. Докато те играят, аз ще ви прочета едно стихче. Земята майка, нежна мила, отдала своята енергия и сила, да се нагизде с най-птицна премяна, сякаш е невяста весела за смяна. Лечебна е през тази нощ водата, а билките набрани в русата имат голяма магическа сила за здраве, за болка, за севда мила. На този ден билките берете. Я ела, Еньо, билки сме брали, Еньо, билки лечебни. Еньо, билкарю, билки сме брали, Еньо, билки лечебни. Еньо, билкарю, вене сме свили, Еньо, вене за здраве. Жени, като ходиха билки да берат сутрината, какво са направили? А ние станахме рано. Още в 5 часа бяхме при входа на тюлбито, като знаем, че слънцето изгрява в 6 часа и няколко минути. Бързахме да излезем на най-високата поляна, откъдето се вижда изгрева на слънцето. Посрещнахме го. Чудесно играе слънцето на Еньов ден. Такъв красив образ с червени лъчи направи. Така трептя. Ние брахме много билки. Кантарион, здравец има горе, подъбиче, еньовче и други билки. За тях сме разказвали и минали години. Спасахме и поверието да погледнем през рамо, когато слънцето изгрее и да си видим сянката. Не всички успяха да видят цялата си сянка, че ще проболедуват през годината, но някои я видяха цяла. Щастливи, набрали билки, минахме през изворната вода, пръскахме си очите за здраве и се прибрахме по домовете, за да можем да свием еньовия венец за днес. Да, виждам колко билки сте набрали, какъв венец сте направили от билки. А сега да ви попитам, защо билките се билат сутрин рано? И колко билки има на земята? На земята има много билки. Обаче България е най-богата на билките. В България има 3600 билки. От тях се използват за 77 болести, даже и половина. Защо и половина? Защото има болест, която все още не може да се открие ляк за нея, която всички мислим, че е най-тежката и коварна болест. И ще се молим всички, дано тази година всички учени,
които се занимават с медицината, да открият лек за тази болест. Сега ще откъсна наполовина тази билка еневче, която всички я тачим. Ако я откъсна по средата, да носи намери лек за тази болест. Ме полива вечер го момче опира, вечер го момче опира. Пукнало му до греснало, не знаеш, моми, да любиш, не знаеш, моми, да любиш, сал знаеш, ще те набереш. Ите момите с черните чумите, с черните чуми, не играят, овчари ги сбират, на овце ги дават, на овце ги дават. Всички ще овце